Talk sh- Achtung mal! Гугутка! Ведь что-то же не тратит.
Hello, Filipe spre Gasa. И барите там сьорка. 50, 100, 120, 140, 150, собрани са. А, няма сумашерна. Ало, че е та голяма чекина от Раковски, от Ганчо, неговия куче. Да. Thank you.
No i sprytny. Să mai n-a căci. Vedic cu ce? Сто!
120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 лева. Сок чеки. Същия дух. Май са какви? Кючека, това е това шека е. Обвинявам си, знаеш ли га? Thank you.
주십시오. 20. Европейски чал бреза 20, 40, 60, 80, 100. Сумагина. Ти чека да продължа гугутка. Гугутка. Tatko! Hajde,
А, опет. Да се я прикава, брат. Столя от шефа, Аран. Оши се! Дага е! Кажи умол! Столя, оши, столя! От шефа от нас, от колегите. Още столя от колегите му. Кой желаеш ще нас, къде има ключе? Най-добрата фирма за Раско! Кораба! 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 Oh,
Oh, yeah.
Каско Чао. Споля. Автомати. Специално е Бурганагански автомати. Бабуча, испанска бабуча. Жена така кита на кина. Гели га кина. Ажен каза кана окакао на ово. Арнаут. Опашев. Опаше пенсия дала. Опаше пенсия дала. Опаше пенсия дала. Специално пепрански чайски. И пет тева дала за муска. Какано, господине. Ала, 50 дала
Zato kak i petja dala za muzikta, upaštali pensija di las. I petja za muzikta, so majsa. Mamučao, da, dobre. Dobreva, dobreva, kak je raske paše. Переселя дала вода, да е жив и здрав. Видеокамерата взимаш ли? Переселя дала се от Демиркас. Певица да дойде така при... Ей, бе, тук как лежала съм Ангела Демир? Не знам сега. Шути. Ангела е певица. А Радка прави сграда сте певица. Стари Ради. Качите. Yeah.
Димко! Значи специално от шефа за един хотел? Да. Окей. Аз съм друг мъж.